Най-накрая, след двучасово закъснение на влака, успях да стигна до селото, което е изходната точка до крайната цел. Там горе се вижда заслона. Наоколо е пълна тишина, няма вятър, минус 18 градуса е. Снега хрупа. Всичко е перфектно. Еба си кеф. Към тази земя тръгвам отново, намирам я и ето пак разпознавам себе си в някой друг. Откривам сам това, което оставих и слагам край на страховете, защото пак съм тук. Към тази земя тръгвам отново, намирам я и слагам край на страховете, защото пак съм тук. Малко междинна почивка. Теренът е отвратителен. На места се върви добре. На места се затъва направо до кръста и е супер стръмно. Сметка на това е красиво. Братле, ай се сменим и ти отпред. Давай да биеш партина, аз съм отзад. Добре, айде. Всичко беше прекрасно до момента, в който от цялата тишина започнаха да се чуват в далечината вълци, които вият, и на всичкото отгоре, разбира се, дойде мъглата и нищо не се вижда. Няма по-яко нещо от това да доближиш мястото, което си тръгнал, и въпреки снега до колене. Как искам да живея в един различен свят. Не ти казвай, че греша, не ме дърпай назад. Моят път не е твоят, нека сам да вървя. Нека свиста пропадна, поне за миг полетя. Моят път не е твоят, нека сам да вървя. Нека звезда попадна, поне за миг полетя. Само ви показвам по-малчак дойдох. Родовското одяло, дръвцата, каминката. Навънка прозорците малко са замръзнали. Обаче тук е топло, еватския. Пристигнахме благополучно, всичко е наред. Много е яко. Дай 5. Добре, деца. И сега, след едно малко изкачване, искам да ви поздравя със следната гледка. Той
твоите дъбове и буки, твоите шуми гъсти, и цветята, и водите, агнетата тлъсти. И ето след изтощителното идване, в крайна сметка в новогодишната вечер масата е сложена, имаме ядки. Това е една страхотна манджа, която някой път може да опитате. Още ядки, месце, слонинка, чайче имаме и разбира се най-хубавата част. Малиново вино с мерло. Навънка повалява малко снежец, духа вятър, времето е страхотно, каминката гори. Какво повече му трябва на човек? И ето навън вече е светло. И отново един поздрав за вас. Не знам колко ще дадам, обаче през тези ръкавици ми измръзнаха ръцете. Лицето не си го чувствам вече, а няма даже и вятър. Представям си, ако духне някакъв вятър, какво ще е. Както духаше цяла нощ. Ще е брутално. Тъмън бях тръгнал отново за дърва и си намерих едно хубаво местенце и си знаех, че нещо, което взех, няма да съм го носил на празно. И ето какво се получи. На слънчице, топличко. И сега просто смятам да си полегна и да се наслаждавам на слънцето и на гледката. Хайде да ви е честито. Новата година. В момента качваме едно хълмче за поредната велика гледка, която е залеза на втория ден. След около час бъхтене по уж изглеждащия лесен маршрут, но се оказа, че около 2 пъти по-стръмно. Най-накрая го стигнах
Това е върха, който ми пречеше на всички снимки и кадри. Да мога да погледна на запад. Грешка на изток. Чакай, че вече не знам къде се намирам. О, да. О, да. Плачи горо